страна. Никога не знаеш какво ще направят. Онлайн запознанство може да е измама. Внимавай на кого се доверяваш. Първо, ако те канят на среща непознати, дори и през деня, ти с приятел. Второ, ако те питат къде живееш, своя адрес на тях ти не де да споделяш. Опасност има в